Така, цената за 3 месеца курс е 500 лева и за това вие получавате инструктор и информация от мен, която ви спестява време и пари. Нещата са опростени и изчистени, за да правите пипове месечно. Всичко останало не е необходимо да се знае. Необходимо е да се задават въпроси, а аз да определям кое ви е нужно да знаете и кое не. В противен случай информацията е прекалено много и ние може да се загубим в нея. Ако тези 3 месеца на някои хора не са достатъчни, могат да си поръчат единично месец за месец след това, докато се изпълнят изискванията, след които можете да започнете сами на демо сметка да трейдвате. Какво се учи 3 месеца? Тази платформа MetaTrader 4, информация как се работи с нея. Има и видеота при брокерите, които също може да се гледат. Технически анализ, инструменти и индикатори, които определят посоката на тренда и ни дават информация, с която взимаме решение на къде влизаме в позиция. Използваме 8 сигнала. В момента имаме 3 сигнала тук. Останалите 5 ще се учат по време на тези 3 месеца и ще се усъвършенстват и изчистват. Идеята в момента е за тези 3 сигнала да добиете представа как става предвиждането на тренда. И ето, в момента имаме 3 индикатора: голям moving average, малък moving average и стокастик. Основната посока на тренда се определя от синята линия, която е големия moving average, червената линия, малкия moving average, и потвърждението, което идва от стокастик. По този начин ние знаем посоката на тренда, използваме на дневна диаграма на 4 часа и на 1 час, в случая 3 сигнала, за да решим в коя посока ще влезем на Форекс. В общи линии можете да се обадите по телефона на уебсайта и да пишете имейл, ако имате въпроси за по-подробно обяснение. Благодаря за вниманието.